Казвам се Велизар Петров и съм изпълнителен директор на Агенция за регионално развитие с бизнес център за подпомагане на малки и средни предприятия в Пловдив. Вече 30 години ние работим за устойчивостта на симбиозата на различните екосистеми, екосистемата на бизнеса, на научните среди, екосистемата на местното управление, както и на гражданското общество, с неразделната роля и на медиите. Опитваме се да въздействаме на стратегическо ниво, разработвайки различни стратегии, свързани с бавен зелен здравословен туризъм, подобряване стратегията за насърчаване на малки и средни предприятия с включване в нея на категорията за семейен бизнес и конкретни мерки за трансфер и наследяването на семейен бизнес. В същото време съм и част от екипа на Висшето училище по агробизнес и развитие на регионите, където съм част от академичния състав, както и в различните проекти, по които те работят. Европейския алианс 1 и 2, Excellent и други. Също съм член на Регионалния съвет за развитие на Южен централен район, както и на Регионалния съвет за развитие на област Пловдив.